Добър ден отново. Отново едно бързо видео за тестване на фреон 1, 2, 3, 4 и 134. За начало избираме кой фреон ще тестваме. Даваме старт. Има калибрация на машината. Около една минута отнема това нещо. Колата трябва да е в покой и да не работи, когато се прави анализ. Първо се калибрира газ анализатора, след което се прави теста. Така че, ако бъдете търпеливи, да изчакате около минута-две, ще имате възможност да видите как става. В момента, както казах, тече калибрация на самата машина. Отнема около минута. Това е също доста важно, когато работите с 1, 2, 3, 4 или с 134, да имате представа какво зареждате или по-скоро изтегляте във вашата машина, дали ще е 134 или 1, 2, 3, 4, качеството на фреона, защото в днешно време има всякакви газове, които може да измисли човек. Така че бъдете търпели още съвсем мъничко. Вече почти сигурно би трябвало да приключи. Готово е. След което присъединяваме ниското към колата. Малко е неудобно с една ръка и с телефон в нея, но се получава. Завиваме, след което отново се връщаме на машината и правим анализа, който отнема също около минута. Цялата процедура трябва около 2 минути приблизително. Така че още мъничко ще изчакаме, докато се появи или усмихнато зелено човече, или намръщено червено човече. Съответно, ако е зелено и усмихнато, всичко е окей. Ако е червено и намръщено, не е окей цялата работа. Още мъничко, предполагам сигурно, ще продължи, докато си направи самия анализ. Така че чакаме резултата, който ще се появи всеки момент най-вероятно. Не знам дали се вижда, доста е слънчево в момента, но надявам се да се вижда дисплея, газ анализатора. Би трябвало вече да поприключва. Не е много дълга процедурата, но е полезна за това нещо. Както виждате, пише анализа в прогрес и имаме зелено усмихнато човече. Може да видим процентите. 99% 1, 2, 3, 4 и проценти и нещо други газове. Може да извадим на принтер, тук може да се вкара номера на колата, марката на колата, също излиза и бележка. Това беше цялото. За търпеливите. Успех!